Кумчо Вълчо и агънцето. Приказка с апгрейд. Вълкът преградил горското поточе с камъни и се накиснал в образувалото се джакузи. Агънцето, което пило вода по-надолу, останало без вода и решило да провери какво се случва. Вълчо, защо ми спря водата? Попитало то, като видяло бента. Щото ми я мътиш за това, отговорил вълкът с досада и опънал в отпората си. Нали още в миналата приказка се разбрахме, че няма как да ти мътя водата при положение, че ти си отгоре, аз по-надолу. Тогава дори ме изяден, не си ли спомняш? Каквото се случва в старите приказки, си остава в старите приказки, казал Кумчо Вълчо с задавен глас, издишайки дим. Сега ти налагам санкции. За какво? Уполил се агънцето. За вчерашното нападение на кокошарника има изядени и осхобени кокошки. Но аз нямам кокошки. Това е невъзможно. Така ли? А кой издави овцете в кошарата? И как ще дави овцете? Те са ми роднини. Не знам. Изреждам факти. Да не говорим, че пасеш и в забранена гора. Как ще паса, като съм още сукалче? Тази приказка съвсем заприлича на старата. Направо ме ящо, работата е ясна, натъжило с агънцето. Не. Живеем в цивилизован свят и затова ти налагам санкции. Ако не си забелязал, новия свят е основан на правила, закони и санкции. Спирам ти водата, казал вълкът с изключително аристократичен и справедлив тон. И как сега ще пия вода? Ще купуваш бутилирана вода. Но аз нямам пари. Продай нещо. Продай си вълната. Нямам. Малко съм още. Съвсем се отчаяло агънцето. И потекирай си кожата тогава. Ще ти отпуснат кредит. Като пораснеш, ела да те изям. Ще те удара внимателно и ще занеса кожата ти на банкера, казал Кумчо Вълчо и направил жест, че разговорът вече е изчерпан.